Сега ще ви покажа как да си направите брадва, кирка от камък и от дърво, лопата, коса за косене, с която може да обработвате почвата, хляб за хранене. Значи, може да си направите брадвата така. Взимате пръчки, поставяте ги така и после с обработеното дърво го нареждате така. То дава 3 атака. Дървената кирка се прави така. Каменната е от камък и ви трябват 3 броя. Лопатата се прави от дърво. Така. И хляба. Хляба се поставя житото и цъкаме един път, втори път, трети път. И обираме. Това беше от мен. Довиждане.